Здравейте! Вие сте с 26-та новинарска емисия за учебната 2017-2018 година. Аз съм Кристина Димитрова от 9-ти В клас, а до мен е Матей Иванов от 8-ми В клас. Днес в емисията ще видите. Благотворителен бал. Както и награждаване на наши ученици в конкурса Места и памет. На 23 март се проведе първия пролетен бал на нашето училище. Как протече той и кои бяха участниците в него, разберете в следващия репортаж. Насловът на събитието този път е „Пътни като пролета в името на живота“. Балът е организиран от ученическия съвет и ръководството на нашето училище в помощ на самия от италианския лицей. Затова и тук тази вечер сред нас присъстват представители от ученическия съвет на лицея. Събитието започна с кратко обращение от директорката на нашето училище Весела Пълдонова, председателя на ученическия съвет на нашето училище Здравка Бояджиева и председателя на ученическия съвет на италианския лицей Радина Добомирова. Това сами мина за щастие успешно и очакваме да се завърнем при нас най-скоро време. Благодарим на всички ви, на учители, на вашата директорка, че се включихте и помогнахте да продължим живота на нашия приятел. Сумата от 3000 лева, която беше събрана от бала, беше дарена на Самуил от италианския лицей, който се бори с осложнения, възникнали по време на операция за премахване на тумор в мозъка. Изпълнителите, взели участие в бала, бяха заместник директора на нашето училище Светослав Димитров, Поли Енева, учител в нашето училище, Йордан Йончев, гъмзата, тромпетист на шоуто на Слави, Ралица Ангелова, член на легендарната група Тоника. Рени, певица, която изпълни популярната българска песен „Една българска роза“, заедно с учителката по физическо възпитание от нашето училище Ани Стоянова. Балът завърши с кратка реч от директорката на нашето училище Весела Пълдъмова, която поздрави всички с песента „Клетва“. Какво ви е впечатлението от бала? Много съм доволна от това, което се случи, защото отново показахме, че можем да бъдем заедно, че можем да бъдем обединени в името на една кауза, каквато е човешкия живот. В тези няколко седмици в тази кауза се включиха родители, бивши наши ученици, ученици на училището, колеги. И тази вечер ние всички се усмихмахме и забавлявахме в името на живота. Доволни ли сте от работата на ученическия съвет? Винаги съм доволна. Оценявам всичко, което правят за училището. Това не е малък труд, не са малко ангажименти, които върват паралелно с учебния процес и подготовката за училище. Доволна съм и се надявам да продължава ученическия съвет да работи все по-добре и по-добре. Колко време ви отне подготовката за бала? Ами, горе-долу по-малко от месец, едни 3 седмици, тъй като мобата от италианския лицей дойде в началото на март и трябваше нещата да станат доста бързо, за да се съберат парите. Доволна ли сте от бала? Да, много съм доволна, много добре се получи и няма какво повече да очаквам. Нашия ученически съвет помага да подобри обстановката в училище,
подобрява нашите социални контакти. Организираме много благотворителни събития и базари. В момента, в който разбрахме за ситуацията с нашия съученик Сами, моментално се организирахме, организирахме базари и успяхме да помогнем с каквото можем. На каква стойност е събраната сума за Сами? Дарението за Самуил е в размер на 3000, може би ще бъде 3810 лева някъде там. Но това, само от една вечер като кампания, е доста добра сума. На 16 март в град Кюстендил ученици от училищната телевизия бяха наградени за участието си в националния ученически конкурс «Места и памет». Разберете повече за конкурса в следващия репортаж. Организираният конкурс на Министерството на образованието и науката за изследователски проект е посветен на 75 години от спасяването на българските евреи. В конкурса участваха ученици от 8 до 12 клас. Церемонията по награждаването на отличените се състоява в Кюстендил. Градът беше домакин на събитието, защото там е родното място на Димитър Пешев, политик с изключителен принос за спасяването на българските евреи. С видеопроекта «Факторама» нашите ученици се класираха на първо място в конкурса. Като нейната идея да покаже различни гледни точки от на пред така нареченото решаване на европейски въпрос от това време и това е така наречените зрители с този казус. Доста интересен, надявам да се за зрителя начин. След като участниците бяха наградени, се проведе дискусия на тема дискриминацията. Откъде се учи човек на добрина? Човек не се учи на добрина, човек се ражда с нея, но според мен лично всеки един човек решава дали да използва тази добрина за себе си и за околните или просто така да се държи за себе си и да няма дава на околните. На следващия ден всички участници в проекта посетиха къщата-музей на Димитър Пешев, както и галерията на Владимир Димитров Майстора. Няма как да не се гордея, че сте пристъпили прага на тази галерия и че ще отнесете прекрасни неща, тъй като такъв храм на изкуството е рядкост не само в България, това и в чужбина няма такова нещо. Въпрос от тази седмица в рубриката «Минутка за» е какво мислите за работата на ученическия съвет? Разберете отговорите на нашите съученици в следващата минутка. Мисля, че правят много неща за училището и организацията ми им е по-добра от всяка година. Мисля, че те се справят много добре и организират много хубави мероприятия. Според мен ученическия съвет за сега прави благотворителни дейности и се надявам да продължат да ги правят и да измислят нови. Според мен работата на ученическия съвет е много важна, защото организира много благотворителни дейности и бих искала да стана част от него след 8 клас. Ами смятам, че работата им е прекрасна, защото го организират прекрасни благотворителни каузи. Ами от тази година, благодарение на ученическия съвет, се случват много благотворителни дейности, като баловете, които те организират. Сега, например, има пролетен бал, имаше и зимен бал и допринасят много за училище. Ами аз мисля, че се справят много добре с всички благотворителни каузи, както сега за Самуил, защото е хубаво да се помага. Мисля, че правят добри каузи за помагане на децата с проблеми и въобще на хората с проблеми. Това беше 26-та новинарска емисия за учебната 2017-2018 година. С вас бяха Кристина Димитрова и Матей Иванов.